Здравейте, YouTube, аз съм Ренжарк и днес ще ви покажа как да направите автоматична ферма за моркови, картофи и пшеница. И да, аз тук съм направил една ферма. Сега ще ви покажа как работи. И да, ето фермата. И само да напълним този жетон. Водата се пуска и отбира цялата. И аз съм сложил хубаво пари, който падат и в този чест се събира всичко. И да, тук пак и се спира. Тук съм направил още една, тя е само за пшеница и е по-голяма. Ето как изглежда. И да, сега ще пробваме нея. Да, ето гледайте, че става. И съм направил още една. Тя е за диня и това да бе как се казва. И за пъпки, да. И като минете от тук. И да, както видяхте, какво стана. Това ще не стане. Да, ето. И сега ще ви покажа как се прави. Ще ви трябва някакъв блок и аз предпочитам ето този. Ще го копирате. Сега ще отидем ето тук. И правите 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. И върху 7 слагате 1 и правите 7 станат 1, 2, 3, 4, 5, 6. Слагате още 1, 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6 това. И до ето тук още едно и затваряте. И сега пак затваряте това. Броите 4 блока. 1, 2, 3, 4 и пак го правите също. Гледате същата стена. Да, ето. И сега слагате от тази страна едно, от тази и извързвате. Да стане. Отваряте си инвентарито и взимате дърт, обикновен дърт. И почвате от тук до тук. И после ви така правите една черта. И тук. Така. И тук по същия начин до край. И сега взимате кофа с вода и пробвате. Слагате да видим дали се разпъсква додолу. И две по-напред. Слагате едно, две. Спирате водата. И сега на този блок взимате пистон от зеления, дето има зеленичко, и слагате отдолу пистони. И върху тях
някакъв блок. Сега тук чупите и ето така едно купче навътре. И сега чупите отдолу, за да се видят пистоните. Имате този генератор и редстоун. Слагайте тук генератора, редстоуна и задължително едно напред и факла. И да, ето виждате как се дига. Сега аз тук слагате водата. Опа. Да, се бърках. И сега да пробвам само. И да, както виждате, бъга. Значи щупвате едно и слагате така, извинявам се много. И както гледате, стига, да. Сега слагате това, за да спре. И аз пак ще пробвам. И да, тя е готова. Но не е това още. Слагате това. И сега чупите точно едно, а тук две. Слагате тук. И тук. За да стане ето така. И с тези две до край. Ги чупите. Да. И сега тук, като чупите едно, слагате и отгоре едно. Взимате този блок, слагате едно, две. И тук слагате такова. И да стане така, да. Сега взимате една ръчка и слагате тук. И го пускате. И го правите да е цялото светещо. И като спре тук леко светлината, слагате такова и продължавате. Пак слагате. Пак продължавате. Пак слагате. И така. И да, както видяхте, водата се пуска. Като натиснете още един път, се спира. И сега е още една част. Вижте сега, като скопая с мотиката и тя се връща, защото няма вода, не е напоена. И сега ще покажа как да го напоите. Да, видяхте как, че не става. Взимате си една кофа с вода и чупите това. 1, 2, 3, 4 и до край. Е така. После тук чупите долния ред и взимате си. Слагате тук вода. И като сложите водата, слагате отгоре калиостон. И сега виждате, че се напоява. Да. Да, напои се. Сега тук чупите този ред, защото е по-ниско. И пак ето, извинете. И слагате ето тук. Тук малко ще ви се развали фермата, затова слагате ето така отстрани. Да, така обърка, слагате ето така. И ги чупите. И видяхте, че и това ще се напои. И знаете, че на 4 блокчета взима водата. Аз 1, 2, 3, 4. Сега по същия начин с едно нагоре. Опа. Да, извинете. Слагате и тук още. И така. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Да, тук така. Слагате водата. И да, сега ще ви се бъгне. И ще го правите пак. И да стане така. И това тук се бъгна.
Слагате някъде, и видяхте, че стана. И сега това го покривате с нещо. Мисля, ето с този блок. Опа, тук объркате, извинете. Тук тези две ги оставате и до края го правите. И това така го оставате, и за да не се вижда, взимате ето този блок и правите 1, 2 и така го заображдате. И какъв искате блок слагате? Сега ще пробваме. И както гледате, да. И това ще го направите малко по-напред, защото сега тук ще сложите хлопари, ако искате. Взимате хлопара и честа. Тук чупите и слагате честа. После чупите 1, 2, 3, 4 и с Shift трябва да сложите хлопар. Защото ако сложите така и сложите така, той е надолу. И като хвърлите и остава тук. С Shift, ето на F5, ето така. Слагате тук и вижте как се е изкривено. И като хвърлите, да, като хвърлите и той отива в честа. Сега правите същия начин. 1, 2, 3, 4. Сега напробваме. И да, ето и те идват. Много чисто щендили. Да, ето. И сега да ви покажа. Идете на Food, взимате си морков. И започвате два реда пшеница. Както искате. Аз така го правя. От тази страна са картофите, от тази морковите. Тази моркови. Тази картофи. Тук пак моркови. И тук нещо не е станало. И като пораснат, натискате този бутон, задейства се водата и вбирате всичко. Изчакате водата да ги занесе към хлопарите и те се събират и като стигне, приключвате и пак слагате всичко. Да. И сега ще покажа как да правите ферма за диня и пъпеш. И са за тиква. Да, само ще скопи дървото. Това и това. Да. Чакай само нещо да видим. 6, да. Слагате 1, 2, 3, 4, 5, 6. И слагате така хлопарите. И хлопарите пистоните. И както и по-добре слагате и дърво, за да се е като ферма.
И да, сега ще се изчистя. Така. Не знам колко. Да. Имате бомби, за да стане по-бързо. И ги слагате. Ще го направя с бомби, да стане по-бързо. За да стане по-официално, слагате една пътека. И от тази страна, 2, 3, правите същото. Слагате така. И същото правите с пистоните. И след като го направите, махате отзад дърта, пак слагате тези работи, ще стане по-красива вашата фирма, или както ще искате там. Да. Така правите. И сега взимате един редстоун генератор и редстоун. Зад всяко слагате по едно и редстоун. И да, това ще направя малко. Пак слагате това, виждате. И слагате. Сега слагате 1, 2, 3, 4 и почвате нататъка. Да дойде до входа. 1, 2, 3, 4 и да дойде до входа. Сега взимате един плейт и ги натискате. И като видите, то се задейства. И сега няма да чакам да порасне, аз ще ги засея, ще ги сложа блоковете, за да ви покажа. И като минете, минавате кръстовете, предвете едновременно. И както видяхте, после отбирате, минавате, отбирате си ги и ги сеете от начало. Ето ви двете едни същи. И да, това бяха аз RainShark. Абонирайте се за мене, харесайте клипа и пишете какво искате да снимам. И най-важно да се абонирате за мене. И